И така, хора, добре дошли в една нова видео, в което днес ще играем с Никвар 14 и с Картофа. Абонирай за техните канали, за моя също, лайкнете видеото, ако ви хареса. И вече имаме Discord сервер, ако искате може да влезете в него. И в днешното видео, както може да видите, ще играем Rocket League турнир 3 в 3. И нека продължаваме. Лошото е, че сме срещу човек, който играе от 2016. 2016-та? Да, има титла S 2016. Ние играем играта от края на 2019. Той играе даже с 3 години повече от нас. Даже може и с 4 повече. Лошо. Още за първи матч. Да, тя си лечи, че не са слаби. Трябва да се надяваме от другите да не са толкова. То от 2016 е ясно, че няма да е слаб. Да. Въпреки, че ние бяхме играли такъв, дето е от 2016 и беше слаб. Ако някой приятел му подарил акаунта, да. Да, или просто не е играл от тогава. Трябва да гледаме по-малко да се бутаме. Ще изпречим сега. Да. Давай, сега трябва... Брат, тие не спряха да ме бутат, бе! Добре, махнаха. Вкарах я. Браво, бе. Браво. Аз имам асист. Да. Добре, че оцелих вратата. Аз ще имам за буст. Опа. Не! Че аз я мислях после. Защото трябвах там. Мислих, че я хитва, ще трябвах надясно. Да, добре, че в тези случаи бях отдадеш. Малко. Браво, бе! Направих го с пинч. Да, видях. Той нямаше и друг избор. Да, точно това ще да кажам, че то там няма как да се сбърка, то от играта. Как като я избия, веднага остава в тях. Кой е с 2016-та? Коя кола да знам? Това с синия бус, дето пъска синия бус. Казва се Ексек Калумска. Какви лъкови правника? Значи виж го, Нико XX Калумс има някаква като стива колата. Да, видях кой е. Добре. Даже тази кола е някаква OG. Не знам. Другия е Мастер и третия е сезон 15 турнамент. Ние сме сезон 9. Да. Браво. Хора, между от ние също в сезон 9 спечелихме такъв турнир, ето вижте ни титрите. Сезон 9 голд турнамент винари. Ого, Браво! добре. Добре, даде. Даде ми плеймейкър, защото съм направил 3. Да, ти направи хетрик от асистенция. Да. Спасих я! Браво, Ники! Брат, много хубаво литна. Аз между другото не знам как спасих, просто скочих, буснах и я спасих. И после добре, че Никито я изчисти надалеч. Да, хубавото е, че Никито вече повече задобрява в Rocket League и по-лесно. Добре, изчистих я. Сега главно играем на чистене, играем на сигурно. Да. Добре? Изведохте, давай! Не мога така. Да, имаше едни прота, дето го бяха направили по този начин. Давай, вътре. Идеално за центриране, с едно. Но
я мисля. Да, мисля. С едно можеш. Иди. Спасих я. Не се спасих. Браво. И си. Ще я вкарам. Не, няма да вкарам. Аз вкарах. Браво. Добре, добре. Първата игра доста добре играе. Първата дано е нататък. Защото хора толкова пъти набият във втората игра някакви супер големи късметли. Трябва да се молим, че... Браво е! Добре, Перфектно. Нека се прекраси някакъв път. Да, аз почвам. Съм моля много. Никога липна. Добре, тук да сам бе. Това? Те го бяха всичките така. Връщайте. И изчетете напред към тях. Те има избутък супер много. Добре, изчисти сега. Подарох тя. Така и аз трябва да подам малко трудно беше. О, не! Виж къде ме извута, накара във врата. Гол, ама не започва да го. Скочил го. Нико! Нико! Как градат? Късмета, разбира се. Да, как? Човек, това ще е уникална така, защото аз му направих нещо като Rainbow Flick, прескочил и по този начин те изведох и тия би се едно. И ако това беше гол, ще е много добра атака. Да. Тока цяла атаката беше добра и ако беше завършила с гол, ще е още по-як. Добре. Добро центриране. Не, това не е спаси. Елате, че тук ми това ми е трудно. Как ми заблестя нещо? Добре, клирнах я. Да искам буквата. Няма да е. Брата, те са по-трудни от миналите, бе. Оня беше 2016. Да. Браво, Ники! Браво, Ники! Брат, Ники, да изглеждаше все едно ги мами и... Човек! Охо, то направо тя даде на празната. Човек, буквално през точно това време се молих на Господ, знаеш колко много е така, моля те Господи. През цялото време, докато въгледаха как има някаква потенциална атака, се молих през цялото време, човек, и ви вкарахте. Ники, що завка, бе? Ники? Леле, падам. И спаси тя! Изчистих я, клирнах я. Браво. Да. Вътре някой. Вътре съм. Идеална е! Брат, дадох тя... Идеална тя дадох. Никога точно се молих, да спасих я след това и я вкарах. Иначе виж, човек, идеална тя дадох, направо да не може да я изпуснеш. Да,
И Нико, брат, аз също се молих, спасих я и... Е така, брат, трябва много да се молим просто. Така, има още обаче 2 минути са. Достатъчно да не обърната и че... Да, трябва достатъчно само обърната. Добре, изчистих я. Опа. Ох, Ще ти по-бързо отиде до буст. О, маля. Давай, някой да защите. Защитя. Маля, брат, той ми я даде чудесна, ама не успях да я бия хубаво. Опа. Ихи. Но... Майка, трябва да кътва. Що? Що ще трябва? Не. Малко! Пробвах се да го чистя, ама много бях наблизко и не успях. Много трябва сега, много трябва да внимаваме. много Да. трябва. 1 минута им е предостатъчно. Них, брат. Много не успях се обърна, веднага ще дойде. Опа. Не бе. Браво, Ники! Маля! Браво, бе, Ники! Браво, бе, Ники! Браво, браво, браво! Гледай сега. Оп. Да, ти има дади, той много добре я вкара. Да. Браво, Как ги копна. това е хубавото. Да, това е хубавото, че Никито задобрява вече и е по-лесно да играем. Браво, бе, Ники! О, мале, какъв клиар. Да, още един гол, още един. Вкара! Ето ма. Браво, бе, човек! Браво, бе! За 1 минута 2 гола, даже за 50 секунди. Да, няма шанс вече. То Вече край. Те трябва да вкарат 3 кикофа. Да. Да, ама. Айде, край на матча. Айде на мач. Айде. Още един гол. Не, няма да им да кара по. Да. Ще ги бием с по-голяма разлика. Оп, няма да е на земята. Ма... Той... Аз ще остава. Добре. Той дори не успя. Трети. Добре, сега на четвърт финале. Да. Да. Като много... Или като вкараш още по-яко. Да, ама караш или направиш нещо по-така. Но това във втората игра ще пробваме пак, в четвърт финалите по-скоро, ще пробваме да бием. И да стигнем до полуфинали! Браво! Айде, бе, брат! Моля, браво, Нико. Не пишете нищо в чата, не се разсейвайте. Давай. Така. Учете и двамата. Добре, аз ще взема букса и мога да я вкара. Той. Аз се връщам в Нико. Майко, какъв гол шак да вкарам, видя ли? Да, аз видях. Гол. Не. Пак. Ритнах, брат, почи до тавана и ще да вкарам оттам. Айде, маля какъв център. Ако големия Ники беше останал, аз бях го направил нещо като центриране, можеш и да вкара. О, не. Бързо.
Не. Не мога това няма шанс да го спася. Няма, той е много добре да би това. Да. Единствен начин беше да спасиш, ако беше останала там и само да полетиш нагоре, ама ти отде знаеш, че я би там. Да. Лоу. Също такова не може и да ме. Мамка му. Вкараха го са. О, фак. Това е много тъп гол. Вкараха 2 гола за 15 секунди някъде. Написах го да преди. Няма да отгадаме, така че имаме шанс. 3 минути с 3 минути. Поне да изравним. Да, едина. Давайте 3 на 2, 3 на 2. Иди! Браво, Ники. Между другото, двата гола реално са автогол. Няма значение какво е, брат, браво. Знам, в смисъл казвам. Важно да е гол, може да е смешен, ама да е гол. Да. Това е игра на главе. Как я спаси, бе, отиваше вътре. Гол! Браво, бе, Ники! Аз само се връщах за Бул, защото видях, че ме я спаси. Да, аз само чаках още когато ти я мислех да идвам, ама викам, че е прекалено рисковано и останах малко. Добре, и двамата я мислехме, оставам тя. Мале, като е хитна. Че там вече, ако отида на корнера, става по-опасно. Да, ако отида на корнера, гледайте натам да я писнете, а не към вратата. Да. Мале, браво. Браво, бе, Нико. Браво, бе. Добре. Но пак няма да сме спокойни, защото... Да, това са 2 гола, имат... Това буквално да не изравнят и не трябва 2 гола, пък има 2 минути и 30 секунди. Всяка минута по гол и може да не изравнят. Предостатъчно да не изравнят. Да. Още е много рано. Нямам булс, че това е лошо. Но беше добра. Няма. Трябва да вършим бързо. Няма. Брат, пробвах да излетя, ама няма като толкова бързо. Брат, той вкара почти същия гол и един същ от същото място. Да. Някой лесна от тях. Бързо! 3 на 2. Давай. Не може да ме спрял нещо, нета. Да. Обаче и то добрия с Фенека е вътре. Дето вкара 3 гола. Не толкова вкара. Не, добре. Изчистих я нагоре. Да. Така, ще я подам. Ще да вкарам, ама той скочи. Той е добър, то Фенека е добър. Да, няма това. Добре, запазих още. Ако можеш вътре с едно. Не мога. Махна. Добре, не мога да удари. Той влезна някак. То същия се върна, май. Да, същия. Той се върна. Тук Никито много хубаво има на гласи. Изчистих я. Браво, Нико. Браво, бе! Добре. Ники, браво, бе! Много добър удар, нищо, че не беше вътре. То малко остава. Да. Демолична Фенека. О, не. Добре, браво.
Тя е идеална вътре, бе. Охо! О, той се кара сам. Караха сами. Ма той вече вкарва втория автогол. Да, 35. Те брат играха май по-добре, като беше лефнал. Да, Той момче ще ги троли направо. да. И аз точно това се замислих. О, добре, това може да е гол. Той ги прави много очевидни. Това дори... Чай, това не му ли третия автогол даже? Не, опа, Да. Ник щях да бия просто, ама. Добре, че ме бутна, даже се радвам, защото те би нататък. Това може да е. Центрира. Малко да. Опа. Пеника толкова. Те какво правят автогол след автогол? Те сами си губят мача. Вече някой остане. Няма път след преди колко пъти. Да, николкото не изиграхме те. Мале полуфинали и сега играем по две. Сега общо 3 мача и може да свършим с 2 мача. Просто трябва да спечелим 2 мача. Да, дано да не прави нищо и сега да... Просто да е афака, дано. Не е афака. Не е афака. Не е афака, то ти за кикофа. Да, видя. Просто нещо е губил времето, да я знам. Без искам просто не можех да изчистя иначе. Нищо. Да. Добре. Ого, темпа Не, че ако ви е трудно да прецените топката, дайте малко назад, за да имате повече време да полетите. Ако ви е трудно да прецените. Малко остана. Толкова много работа. Добре. Вътре? И Така? града! Не, брат! Бързо! Изтърви! Браво! Нищо, че не е гол, поне и те ни вкараха. Това е важното. Че още е 0-0. Най-къс се притесних. Да, защото го оставихме буквално сам на вратата. Той не знам как зави човек. Маля, това беше много опасен удар. Майко човек, направо изтръпнах. Не, аз говоря за моя. Окей. О, да! Няма пак няма. Да, видях го, че няма никой вътре. Чай, Ники! Какво стана, бе? Не знам. Ще съм с 0 булза, брат. О, Как се заби в мен, не знам. Това го избутах. Ще пробвам. Няма, мисля. Трябва да махна от полето. Браво. Гледай как играят, бе, пич. Yes, бе! Браво, Ники, браво, Ники! Добре ми я даде. Даже перфектна. браво, бе! Това е буквално като гола на Дани Олмо, това вкара по същия начин в същия гол. О, ние се отклониха. О, някой ме уби. Центрирах я. Няма, аз няма пулс. Ники, може да удариш?
Майко, какво е на цели? Не, брат! Не! Тука съм. Изчистиха някак си. Браво. Така, да. Атака. О, фак. Да, Нико. Да. Направо паркираме буса. Кай. Мале, това, ако... Вътре. Няма. Ще им обера буса. Мале, те къде ма липнаха. Те тази матча демолишват и ритат. Да, това е местата на тях. Демоли. Чебани в Rocket League, брат. Давай, само да ги... Тук ги хванахме на контратака. Да, Ники, двама на един. Те се върнаха, всички се върнаха. Да. Мамка, мислих, че ще даша напред, ама... Карай, да, още един път. Нямам буст. Нищо. Аз го казвам така. Мале, Ники! Бързо е, браво е! Ох, аз вече не знам какво говоря. Бързо, горе, брат! Чистим само. Към тях просто да не е близо нас. Давай, забих я долу. Добре, браво! Това е на едно. Да, ама той може да влезне и по време на играта, Да, така че да. не бързо е. Бързо, на вратата. Браво. Опа. Добре. Браво, ще малко микрофон. Влизай вътре, някой вътре. Вътре съм. Опа. Не. Мале, ужас. Ники, ти ако не ма беше избутал, щях да я вкарам. Да, чай да ти викам, сори, че те бутнах. Кажи ми, че е гол. Не, как ще вкара? Не, Браво, бе! Останах с мене, виж как останах с мене. Чакай. Малко са кефим, че спечелихме, че вкарахме срещу 3 на 2 смяна. Все пак ако спечелим отиваме на финал, така че нормално. Да. Изритах я. Добре. Рата на вратата. Няма буст. Мале. Как е спаси? Малка. Буст. Не. Оф. То вкара пlat турнамент вина. Да. Да. Което той като цяло... И за кой не даде сега в мене? Като цяло, то най-много от тях тримата, той най-много се откоря. В принципе, да. Но не. Давай ти си. Ники, можеш! Влиза! Влиза! Не! Ники, да не ти пука, че ще му стилнеш гол. Тук важното е, че трябва да вкараме като цял гол. Да, бе. Да, не ти пука, силваш всичко, ако трябва. Само да е гол. Просто трябва да бием. Не, вътре! Малко върнаха, ма. Пак греда! Гол! Браво, бе! Какъв е това смех, бе? Какъв е това? Това ли е радването? Ники, това ли ти е новото радване? Не, просто нещо ми стана с гласа и зачем. Мале, как го измамих. Вътре! Дай. Тежче си.
Браво. Как е? Прав те насоча в далечния гол. Не! Не! Браво, Нико! Прави. Добре, имам гол. Браво, Ники! Браво, бе! Браво, Ники! Браво, браво! Ево, тука. Много хубаво я такова, виж. Браво, е. Даже имах чувството, че няма успея да го атакувам да я оцеля, защото я скоцах точно... О, те са отказали. Не. Браво, Ники! Браво. Yes. Сега още има шанс, така че всичко може да стане, тъй че да. Да, има 5 минути, така че... Да. Ама ние така или иначе ги би и няма как. Пък ние имаме повече шотове, така че браво, Ник. Това, Ники, е за другия. Май това е за другите. Защото виж, това е тайбрейкър, значи те са равни. И просто който има повече удари, той печели. Това е за другия матч. Може да. Добре. Дай, Ники. Не! О, добре. Мислех, че ще вкара. Браво, бе. Какво? Еми финал. А мача с тея. Молете се. Трябва да спечелим 2 мача. И да, молете се. За да спечелим как цял това тъй. Да. Ако ги бием тези 2 мача, печелим турнира. И ти печелиш титла Tournament Winner за този сезон. Много супер. Ние печелим, но едва ли ще я ползвам. Ники, остави ме! Окей, просто не... Брат, Матея Сигмас, не знам какъв матч са играли. Те са стигнали до овертайм. Те Сигмас, брат, са стигнали до овертайм и буквално са играли на който би повече удари, той печели. Да. Тоест е бил някакъв много измъчен матч, тъй? Да, буквално бил най-равностоен матч от всички. Да, той и ние с Нико сме май стигали. Да, играхме такъв. И май бяхме спечели тогава. Те си спомням. Мисля, че беше пак на полуфинал. Защо ми даде шот он гол на мен? Защото си там. Стоян ще... Добре. Гол, Ари! Няма да е гол. Влез! Мале! Не, бе, брат! Връщайте бързо, това е много опасно. Думат съм! Браво, Ники! Браво, Ники! Ники, ти си злата! И аз я изчистих, давай! Чисти! Браво, Ники! Браво, Ники! Уоу! Това беше, не знам, много бърза. Много ни бързо тук, леле! Той не върза, че не ни вкараха, то сега си го направя. Леле, направо много тежко си преса. Да, кацал бърза след сейва. Летя. Трябваше да ме оставиш. Не знаех да го... Маган! Няма! Моля.
направихме вкара. Нищо, имаме шанс, имаме шанс. Да, той сега е фана на Кико. Браво, бе! Да, имаме шанс, 2 минути с 2 минути. Стигаме човек! Втора горна града. Добре. Гол! Браво, Ники! Браво, Ники, бе! Как каза гол? Ама хубав гол, хубав е. Да, не си. Аз искам да е гол, не да е хубав. Давайте. Просто така. Да. Ръката ми се спана, брат. Гол! Хайде! Не знам как ми я вкарах аз, ама браво! Брат, виж какво е. Брат, добре, че не оцели, защото можеше да не отива вратата, пък ти беше тъмън пред вратата. Мале! Браво, Ники! Браво, бе! О, пак. Браво! Но много рязко ми дойде, дори не очаквах да дойде. Да, добре, че удар, защото можеш да стане много бързо гол. Да. Те се центрираха много добре. Давайте някой да ме подкрепи в атаката. Браво! И това ако бяга. Отивам за Булси, да ти помагам. Айде! Няма, той изби да бях там. Да. Няма, въобще не очаквах така да се отклони. Да. Аз понякога казвам някакви работи. Ей, така. Ники ти я върна мача, брат. Браво, бе! Браво, Ник. Ти го върна тия сигми, бе. Давай, играем. Братлетата се взеха да сигми. Вътре. Добре, ще ти дам. Ники, браво. Много добрия даде, много добрия даде. Това направо за да твора, ако не вкараш. Това вече по-слабо колкото си ти, ама пак добре вече. Абе, добре, бе. Идеално на центъра. Добре, вече няма. Перете да не губим време. Мале, гати мача. Браво! Не, бе. Исках с другата част на клад да удара. Което е доста на вратата. Той Ники е бил. Да, Ники отива и си. Да, отива аз тук съм. Не, бе. Майко, можех да я вкарам оттам. Как ми взе буста това? С него изритах. Как ден не бъде демоли.
Не, това как се отклони. Правилно. Ето! Yes! Браво! Малека за малко да се удари в Ники. Да, и ще се има лошо. О, не. Ако Ох. Цак. Нямам буст. Браво, Нико. Аз искам да взема буст да свърна. О, не, о, не, о, не, о, не. Мале, къде ли? Браво. Мале, браво. Гол! О, браво, бе, Нике, браво. Ники, браво, човек! Браво! Браво, бе, Нике. Така. Все още имат време, така че никой Да. отпусна. За 2 минути, ако на минута по гол, съвсем лесно мога да набъря. И няма отидех, иначе щях пак да се изтреща гол. О, не, пробрах се. Добре. Мале, Нико, това кой го удари? Много яко беше. Аз. Браво. Ей, сега си е бал, майка. Браво! Да, махам. И взе бързо, че го демолиха. Не! Не, не успех да спася. Мале, виж колко близо бях. Да, видях. Те. Сега... Добре, Вътре! добре. Идеално е! Вътре съм. Гол! Браво, бе! Браво, бе! Обаче, добре, много добре тя давах. Много хубаво беше, много хубаво. Аз я вкарах дори без буст. Виж ко... Брат, аз буквално направо тя рептах на колата. Да, направо като лепенка ми го сложи. Така, отново кикофа на там спечелен, това е хубаво. Взимам си булка. Да! И... Тук, брат, вече ги бутам игра толкова сигурно. Ей! Остай! Да! Ис! Браво, бе! Браво, бе! Много благодаря на Господ, човек, много благодаря. Да. Да. Имат още минута и 20, могат да им изравнят. Много трудно ще. Ма много благодаря на Господ. Да. Браво, Ники. Стоеше и сега щях да литна и да я бия към нашата врата. Това го беше направителен човек. Да. Някой много тежко го избабаних. Не знам кой беше. Да. Добре. И ако я бях закачил с колата, какъв... Брат, аз тук вече ги демолишам игра на сигурно. Айде го! Браво! Това беше. Да, сигурно. Брат, благодарете на Господ много, само това ще ви кажа. Да.
Човек, Ники, видя ли какво е направил чувството, като играл като Ники на сегашната дупка? Да. Айде, още един гол. Нищо, поне надяваме се да сме... Надяваме да сме... Айде, бе! Надяваме се тия с топ 1, с топ 2 и Никто топ 3. Не, Да. Ето, Айде, бе! И даже е гол. Аз няма да се го слагам, защото аз... да. Ако искаш скриншот на чемпион. Да. Как се скриншотваш, чакай? Аз го снимах от телефона. Много благодаря на Господ, човек. Аз направо севам реплей. Тебе! Първо място! Майко! Еми хора, ако ви хареса от това видео, лайкнете, абонирайте се за моя канал, абонирайте за техните канали и може да влезете в нови Discord сервер и от нас довиждане.